Сега ще се опитаме да поръчаме кола на Хипотакси. Добър вечер. Ало, добър вечер. Хипотакси ли е? Хипотакси ли е? Да, слушам ви. Откъде желаете кола? Ами, искаме една кола на улица Карамфил, номер 16, вход А. За къде ще пътувате? Мода бар, my place. Извинявай, чакайте да си возим колата. До 2 минути плаща 89, ви изпращам. Благодаря ви много. Лека вечер. Лека вечер и на вас. Перфект. Записах и разговора. Аз. Два пъти я питам хипотаксилия, два пъти казва да. О. Това чу ли? Аз то се случи. Ох! Само че аз мисля, че на Хипотакси звънна. Ами тя ми каза, Не. че нещо са прехвърлили поръчката. За мода бар. Да, защото нямат коли. А, И са прехвърлили поръчката. Тя ми звънна, защото изпечелката. и аз, защото на Хипотакси викам да не е да съм объркала номера, Нещо пък се гледам, случва, че... защото Хипотакси беше създадено от наши шофьори. Не знам какво се случва днес. Не е същия номер, мисля, че да е. Не знам какво да На ви кой си кажа. звъннал? 0887 3 и 5 И явно четвърти. телефона звъни при нас. Не знам какво се случва, просто не мога да ви кажа, но поръчката идва при мен. Ще какво става? Аз качитах във Фейсбук, там някакви неща. Не, За- цигания голяма става, просто не мога да ви опиша. Те- Голяма цигания е това. Значи отделиха се една част 20-30 коли, които решиха да създадат нова централа от нашите шофьори.